Сутрин. Легнете в леглото. Затворете очи. Обърнете ги леко нагоре и пребройте бавно от 25 до 1 в обратен ред. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всеки път, когато се отпускам по този начин, отивам все по-дълбоко, все по-бързо. Положителните мисли ми носят всички ползи и преимущества, които желая. Едно, 2, 3. Когато отворя очи при 5, ще съм напълно будна и ще се чувствам великолепно. 4, 5. Отваряме очите. Аз съм напълно будна и се чувствам великолепно. Обед. Изберете един сън, в който вчера открихте, че се съдържа общата тема. Прочетете го отново. Навлезте в ниво алфа с обратно броене от 25 до 1. Затворете очи. Обърнете ги леко нагоре. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всеки път, когато се отпускам по този начин, отивам все по-дълбоко, все по-бързо. Положителните мисли ми носят всички ползи и преимущества, които желая. Изследвайте основните характеристики на съня, все едно, че е един филм, който отново ви прожектират. И когато сънят свърши, продължете го. Какво може да се случи след това? Завършете упражнението, броейки от 1 до 5 по познатият ви начин и запишете допълнителните моменти в съня ви, както и новите прозрения, които те носят. 1, 2, 3. Когато отворя очи при 5, ще съм напълно будна и ще се чувствам великолепно. 4, 5.
аз съм напълно будна и се чувствам великолепно. Вечер. Седнете на удобен стол, затворете очи, обръщайки ги леко нагоре и пребройте от 25 до 1 в обратен ред. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Всеки път, когато се отпускам по този начин, отивам все по-дълбоко, все по-бързо. Положителните мисли ми носят всички ползи и преимущества, които желая. Когато стигнете до 1, отидете мислено на любимото си място за отпускане. Един по един призовете да се присъединят към вас хората, изброени по-долу. Простете им и ги помолете за прошка. Почувствайте как това се случва. Вижте как се случва с едно ръкостискане или с една прегръдка. Направете го с всеки, независимо дали е жив или починал. Баща на бащата. Дядо, прощавам ти и те моля за прошка. Майка на бащата. Бабо, прощавам ти и те моля за прошка. Баща, татко, прощавам ти и те моля за прошка. Съпруг, съпруга или любовник, любовница. Прощавам ти и те моля за прошка. Братя, братко, прощавам ти и те моля за прошка. Баща на майката. Дядо, прощавам ти и те моля за прошка. Майка на майката. Бабо, прощавам ти и те моля за прошка. Майка, мамо, прощавам ти и те моля за прошка. Сестри, сестрица, прощавам ти и те моля за прошка. Деца, деца мои, рожби мои, прощавам ви и ви моля за прошка.
Завършете упражнението, броейки от 1 до 5 по познатият начин. 1, 2, 3. Когато отворя очи при 5, ще съм напълно будна и ще се чувствам великолепно. 4, 5. Аз съм напълно будна и се чувствам великолепно.